смисъл, Пол Уокър, сериозно ли? Не можеш просто да ме заобиколяш, а трябва директно да се врежа в моята кола. Това е колата, с която ще се захванем днес и това е един страхотен автомобил. Единственото Subaru до сега, което се предлага в хетчбек вариант. И не знам защо Need for Speed са избрали само ето този вариант. Нека им благодарим, че все пак го имаме и да видим какви опции имаме по него. Така както винаги ще започнем с бодикитовете. Това е един страхотен бодикит на Variz и изглежда страхотно, но няма да го използвам все още. Преди това искам да разгледаме абсолютно всички опции за подобрение по тази кола. Защо по дяволите няма капаци? Окей, разгледахме много коли. Разгледахме много коли с много капаци. Но какво по дяволите, Ghost? Защо по дяволите няма един нормален капак с някакво вентилация за това Subaru? Нека се надяваме на Need for Speed 2017. Добре, нека продължим към предните брони. Та, да видим какви избори имаме тук. Имаме само една броня, която ето тази и не ми харесва, не бих я сложил. Да видим какви сплитени имаме, какви огромни маси и работи за рязане под колата. Та, има този странен сплитър, който е разделен на две. Естествено, всякаквите сплитъри с хиляди остри работи, ръбове и коли още не, които са способни да направят на кайма причелен сблъсък. Имаме само едни канарди. Добре, разочарованият вече е пълно. Поне имаме калници. Имаме изнесени калници. И смятам да ги използвам за този епизод. Да, но нека преди това да разгледам абсолютно всички варианти. Това е... Добре. Това е нещо стилно, това е нещо, което бих сложил на колата си, това е нещо, което добавя, това е нещо, което не загрузява. Окей? Да си имаме уважението. Need for Speed, искам повече такива части, по-точно Ghost. Ghost, искам повече такива части в Need for Speed 2017. Да престъпим към задните калници. Тук имаме абсолютно същите избори, някакво да се спираме на тях. Нямаме опции за стоповете. Защо подявляте? Защо Need for Speed? Защо Ghost? Искам повече работи за всички коли. Това е нещо тъжно, но имаме поне една броня. Имаме ето тази броня Инзг, която задната броня, окей, изглежда малко по-добре. Знаете ли какво? Ще я сложа. Нека действаме без бодикит, а ако случайно нещо не ми харесва по-нататък, когато доформя самата кола, тогава винаги мога да се върна и да избера онзи гигантски бодикит на Variz с странната решетка. Между другото, решетката на онзи бодикит е може би единственото нещо, което ме спира от това да го избера. Отново имам предчувствието, че няма да имаме кой знае какви дифузиори. Нека ги разгледаме. Защо по дяволите изглежда толкова странно? Изглежда изключително малък на фона на цялата кола и имаме всякаквите работи и мисля, че си избрах дифузиор. Ще използваме това нещо и да видим какви ауспуси има. Това е нещо интересно, това е нещо, което изглежда наистина интересно и изглежда добре. Най-последен ауспух, който да изглежда добре и да се върза с някоя кола. Добре, това е може би едно от нещата, които ще избера, но да видим какви други опции има. Има тези две прави тръби, които стърчат просто и така на километър, но не колкото ето тези прави тръби. Босозуко стайл, правите тръби, пръснете тези ауспуси, нека ги закупим, да ги сложим и всичко. Та, за сега задницата ни е готова, нямаме канарди, нямаме нищо. Окей, променихме number plate на Scooby. Та, това е нашия custom number plate и сега. О, забравихме всъщност да видим какви огледала има. Имаме ето тези огледала. Добре, няма да си избираме огледала отново. Но може да изберем един сплитър. Да, нека изберем един сплитър. Ще избера възможно най-гигантският сплитър. Ето този сплитър е идеален. Ще сложим и остри работи. И с това мисля, че нашата кола е почти готова. А, не! Забравих нещо. Съвсем изключих. Спойлер, да. Сега да видим дали имаме пейки. Пейки, които се свързат с това. Аха. О, бой! Това е... Това е Big One Gang, просто едно ново измерение на Big One Gang. Погледнете за какво става, просто това не е маса, това не е табуретка, това е диван! Това е диван! Да, това е диван, holy moly! Това е едно гигантско нещо, добре. Това е нещо, което изглежда много по-стилно. Този кит, тези чаркове, ако имаше кит за всички тези чаркове просто на едно място, щяха да ми спестят толкова много време, но да си поиграем малко с тенса и
Не съм сигурен дали искам това да е нещо като рали билд, което ми беше първоначалната идея, но с този бодихит, с всички тези чаркове, сякаш не искам да е точно рали билд и нека видим как изглежда снежено. Сериозно, само това ли ще ми дадеш? Само това ли ще ми дадеш? О, бой. Това е една изключително висока кола и тя просто не може да се стенсне по какъвто и да е начин. Но, нека видим какви джанти има и вероятно след това ще сложа бодикита. Сякаш искам да сложа бодикита и това са едни интересни джанти. Това са едни интересни джанти. Нека използваме тези джанти сега и ще ги направим може би една идея по-малки, ако примерно е така. Не знам как изглежда това. О, това изглежда много интересно. Тези джанти изглеждат по различен начин от всичко, което сме ползвали към момента. Та, нека ги направим еднакви отпред и отзад и също така да ги боедисаме. Но, всъщност, това в момента изглежда като някакво изключително тегаво драг с куби. Това е много, много интересно нещо. Та, искам сякаш да го видя с бодикит. С бодикита изглежда малко, не знам. Малко странно. Този бодикит наистина добавя малко повече на места. Нека го разгледаме. Нека да огледаме самата кола с бодикит и как изглежда тя. Та, Моцуната ядски е грозна с този бодикит. Просто някакво да се лъжим, не изглежда добре и това е. Задницата, окей. Имаме много, много красавна задница и много, много грозна предница. Опитах всичко. Опитах да променя джантите, да сложа ето тези ворштайнери. Но не, нищо не помага. Тази предница е толкова грозна. Защо ни идвърспит? Защо може да сложите толкова гадна предница, която не може да се променя по абсолютно никакъв начин? Всъщност, знаете ли какво? След хиляди часове ровене из комьюнити раповете, избрах е това нещо и смятам, че то изглежда уникално. Да, това ще бъде грип билд. Това суви ще бъде грипаво, това ще бъде пистова кола. И предположихте заради този гигантски спойлер на багажника. Това нещо е огромно. И друго нещо, което искам да променя, всъщност по самата кола, са самите гуми. Искам да добавя надписани гуми, тъй като това е пистова кола и смятам, че едни Toyota, нормални, не стречнати, ще изглеждат чудесно на нея. Та нека добавим тези надписани гуми отпред и отзад, ако мога да ги стигна. И ето е нашата кола, просто да сварете и се не изглежда ли невероятно. Малко странно с всички тези шарки по нея, но все пак успяхме да замаскираме предната решетка, която изглежда уникално грозна с този кит. Просто не го разбирам. Сега имаме 100 000 долара, за да видим какви цифрички може да извадям от това нещо. Започваме с 305 коня, 240 км в час. Максимална скорост е 0 до 100 за 5,16 секунди. Четвърт мелата е на 13 секунди. Окей, нека не откъде може да докараме това нещо. Сега, 655 коня, 373 км в час максимална скорост и 0 до 100 за 2,7 секунди. Гледам как се променя играта с турбо. Бум, 800 коня. Първото турбо. Да продължим нататък. 1000 коня в суби, това е ненормално, между другото. Това е ненормално. Майко мила. Този път смятам да използвам A-Style Turbo Charger, за да видим какво ще ни представи той като звук. Защото всички турбота в тази игра имат различен флътър, различен звук, различен болов и какво ли още не. То това е нашата кола, изглежда много, много добре. И ако забелязахте, оставих фабричните спирачки, тъй като на тях пише STI, изглеждат добре и просто някакво да пипаме там. Но, сега, нека излезем навън и да чуем как звучи. Това е 10-ти епизод. Искам да въведа нещо ново. Искам да си поговорим малко за самата кола, която правим и след това, непосредствено, след като я чуете фабрична, да я чуете и модифицирана. По този начин ще можете да чуете разликата и да се убедите колко по-добре в някои случаи звучи модифицираната кола. Боксеров двигател, да. Това е едно от предимствата на тази кола, защото боксеровият двигател е двигател, който работи в една права. За разлика от
редовите и V-образните двигатели, където самите бутала се движат нагоре-надолу. Тук буталата се движат едно срещу друго. Да, те работят по двойки и по този начин дават един изключително балансиран двигател, който стои ниско долу в самото двигателно отделение и не дава нисък център на тежестта, което ни помага за отличното управление на автомобила. Майко мила, тук що един Skyline директно се бутурясва в мен, какво подявалите? Просто, в смисъл, Пол Уокър, сериозно ли? Не можеш просто да ме заобиколиш, а трябва директно да се врежа в моята кола. И вече сме надрани, честито. Да. Този двигател често бива сменен, когато искаме да изкараме надежни коне. И то много надежни коне. Защото стават инциденти и просто буталата излизат през калниците. Няма чак такива фрапиращи случаи, освен ако някой някога не се е опитвал да изкара 2000 коня от тази кола, което е малко глупаво. И освен това имаме тази невероятна система за движение на 4-те колела, като в момента сме с напълно фабрично всичко и се изтриваме сравнително бързо. Това са едни забавни коли. Забавни, защото са може би най-новите и последните нови спортни коли, които се продават с 4 врати и ръчна скорост на кутия. Та, те и Evo-тата, които между другото вече не са фактор, тъй като излезе Evo 10 Final Edition и повече няма Evo-та. Evo Yoke. Та, това вече става супер в негови води и се надяваме само да запазят тези характерни неща, които не обичаме за тези субита. Та сега ще замълча и ще ви оставя да се насладите на звуците на това суби. Да, това е едно доста добре звучащо суби. А особено в тунела на симфонията, ето това тунел, че ето тук. От супер много време наричаме този тунел тунела на невероятните звуци или сега, например, тунела на симфонията. Как искате да наричаме този тунел? Тъй като имаме още бая коли, с които може да се занимаваме и още доста епизоди на тази игра. И този тунел просто трябва да си има име. Кажете ми в коментарите какви са вашите предложения, както според вас да кръстим с този тунел. А сега? Сега нека отидем и да подрифтим малко с това нещо. Между другото, в интересна истината, то дрифти. И то просто някак да не дрифти с 1011 конски сили. Просто това е next level, но е сравнително грипаво и определено. Определено е доста забавно за каране. Ох, майко мило, това Камаро. Това Камаро просто беше отнесено. Да, сега. Мено нещо, което искам да направим. Нещо, което искам да направим е да намерим един хубав спринт рейс и да отидем и да покараме малко нашето скуби там. Намираме се ето тук до този спрел камион и до това Time Attack състезание. Да, нека направим това Time Attack състезание, нека им покажем кой е шефа. Защото шефа е с суби, което прави 1011 коня и е макс апгрейдното, точно така. Да, съмнявам се изобщо да успя да бия този Time Attack, но ще видим какво ще стане, тъй като, оу бой. Тук започваме в една много неприятна зона, тъй като тук обикновено земята се разцепва и не е потънен в дън земя. Заради много така интересните бъгове на Need for Speed 2015. Но, о, това е един интересен забой. Окей, малко избързах там с ръчната, но мисля, че го взех все пак добре.
Поред се блъснахме никъде и... О, бой. Това е много интересен завой. Дълъка, о, полиция, не сега. Точно сега ли е времето? Между другото, тая кола много ме кив как се управлява. Просто, ами има супер ново сцепление. Това е яко суби. Субитата са яки. Кой не харесва субита? Но всички обичаме коли. Никой не обича дрифтери и полицаи, които се блъскат в моята кола. Мамка, това беше един стабилен дрифт на тая полицейска кола. Как директно се вряза в мене, просто не знам. За сега се забавяме с една минутка, това не е никак добре, защото... А не, също сме на първо място. Да, на първо място сме. Но така и не можем да наберем достатъчно скорост, за да направим този тайм атак. Окей, това беше то. Просто... Нашите опоненти наберат ли скорост, просто става мазало. За сега все още съм на първо място, мамка му. Нещо стана. Нещо много интересно стана и не знам, просто и така изведнъж изгубих управление. Добре, тук има GTR, има Porsche, има всичко. Защо има всичко наистина. Но сега все пак съм на първо място и се надявам да остана там за поне още 30 секунди, за да може да бием ето този Time Attack Trial или каквото е там. Time Attack Event. Това е едно интересно Porsche с гигантски спойлер, holy moly. Това беше една пейка и половина просто. Давай в суби, ти можеш, резките завои са твои. Сега даже, даже успяхме да си подобрим времето, супер. Една секунда остава и това е нашата игра. Първо място, easy 12 000 долара. Намираме се пред ето този драг евент. Но сега, моментът на истината. Дали ще успеем да се състезаваме срещу някой? Или опонентът ни отново ще избяга. Нека видим. Моля се, не бягай. Окей, състезаваме срещу нещо. Състезаваме се срещу какво? Авентадор? Ламборгини! Това беше един фейл бърнаут. Това беше един много фейл бърнаут. Определено искам да изпробвам това състезание отново, но да видим какво ще може да направим срещу ламбото. Това е достатъчно бърза кола, дори в фабричен вид. И буксуваме от самото начало. Той ни издуха на ланча просто. Но... Има ли шанс срещу 1011 коня? Има ли шанс срещу 1011 коня? Според мен не. Е сега след това завой. Просто... Мразя се. Добре, имам чувство, че понякога, а от това просто ушите ми, държах субито твърде много на прекъсвач, да, ушите ми, просто това беше едно много кофти състезание и много сме скоро дърпаме стабилно, но сега, благодаря ти игра, че ми заби Субарото така брутално в тази стена. Предното състезание беше абсолютен провал. Нека видим какво ще може да направим сега. Този път ще съм една идея по-предпазлив и отново се пускам срещу Авентадор. Странно. Два Авентадора един след друг. Сега. Ще направим един хубав бърнаут този път. Окей. Гуд ще ми стигне. Не чек толкова зле. Предпочитам Гуд пред Overcooked. И сега се надявам да мога да направя един правилен ланч както трябва. И просто да издухаме този Авентадор от старта. Оу бой, той е прекъсвач. Просто толкова бързо си набираме оборотите, че просто няма как да отдържа преди прекъсвач. Това ламбо е достатъчно близо до нас, окей. Няма да е никак зле, ако почне да се превключам скоростта на време. Да, това беше един много гаден шифт. Много гадно превключение на скорост. И вече сме на 320 км в час. Почваме да дърпаме пред Авентадора и оу бой. 370. 370 са суби. Да. Интересни работи се случват, когато имаш задвижване на четирите колела, но... Това не беше никак лошо представяне. И дами и господа, това мисля да бъде всичко от днешния епизод. Дами и господа, това ще бъде всичко за днешния епизод на Need for Speed 2015. Направихме това невероятно Time Attack Subi, което просто е ракета. Един истински Pocket Rocket в хетчбек форма. Да.
Това е една невероятна кола. И кажете ми какво мислите за този формат на видеята. Харесват ли ви промените, които направих? И също така, кажете какво мислите за тази кола. Освен това, кажете коя кола искате да видите. Няма да бъбре повече, оставям ви. Това ще бъде всичко за днешния епизод. И с вас ще се видим следващия път. Чао!